Здравейте! Днес ще направим малък клип относно Mercedes CLS W218 купе. Същия като 212-ката. Те са много капризно окачване и зато и решихме да снимаме малко от някои основни положения при ремонта му, за да е по-ясно в бъдеще на клиентите. Въздушното адаптивно окачване на този модел 218 и 212 е дело на Monroe и е доста странно направено спрямо всички останали въздушни окачвания на Mercedes и дори на всички останали производители. Окачването е тип Макферсон, т.е. тук като се върти волана, се върти и амортисьора заедно с възглавницата спрямо купето. Сега колегата ще завърти цялата рейка, за да видите как се върти целият амортисьор. Абсолютно целият амортисьор заедно с възглавницата се въртят спрямо купето. В горната част, възглавницата, това е възглавницата, нахлузена върху адаптивния амортисьор, има лагер. Тренето при въртене на възглавницата спрямо купето се понася от лагер. При S-класата и при други производители нещата са направени по друг начин, ето примерно на Audi A8, при което е с носачи и амортисьора при въртене не се върти. Няма смисъл Ваня да го въртиш. Идеята е, че тук дори да се мести, да се въртат гумите, амортисьора си остава неподвижен, той е захванат само долу за носача и горе за купето, твърдо, без възглавницата и амортисьора да се завъртат, да се въртат спрямо купето. Върти си само този носач, заедно с главината. Така, сега, един от проблемите на тези коли е лагера. Подобно изпълнение има и при Lexus RX или RX, при който също лагера е проблемен на възглавницата. Освен обаче лагера има и доста други неща. Тоест, лагера на Макферсона, така наречения, е обвиняван за много проблеми, които реално не се дължат на него, а се дължат на съвсем други неща. Амортисьори и възглавници тук са така измислени и така изпълнени, че нямат китайски аналози, т.е. aftermarket няма да намерите нищо. А да си вземете нов амортисьор възглавница, цената е убийствена. Зависи от къде ще го поръчате, цената варира между 2700-800 до към 3500 лева. Безупречен ремонт е възможен при нас. Ще ви покажем сега проблемите и техното решение. Още нещо. При въртенето на амортисьора, нещо много важно, при въртенето на амортисьора наляво-надясно се получава движение на амортисьора спрямо възглавницата. Секунди само да вдигна и ще ви обясня какво имам предвид. Така, в момента се вижда амортисьора спрямо възглавницата, както е така хоризонтален. Когато се върти колелото, възглавницата е хваната с лагера за купето, но амортисьора спрямо възглавницата, във възглавницата леко се мести, кършейки тампона във възглавницата. Един от главните виновници за проблемите на тропане при тези коли, капсулонният тампон, и за него ще говорим малко по-късно. Важно е просто да се знае, че при завой амортисьора се измества спрямо възглавницата, която обаче е хваната към купето. Още нещо, забравих да спомена, при този тип изпълнение, Макферсон тип, ако възглавницата се откачи от купето, ще изпадне колелото. Тоест, те и затова при всички Макферсон амортисьори, самото стебло е много дебело на амортисьорите, защото те понасят цялата тежест. Тоест, свързват главината, колелото с купето, без никакви носачи посредством. Ето, може да се види, от където е захванат амортисьора до купето имаме само амортисьор. Няма носачи, няма нищо друго носещо. Докато при Audi не е така и при тези, които не се въртат. Тук имаме доста по-тънък амортисьор,
Но главината е свързана към купето посредством някой носач. Защо го казвам? Защото е изключително опасно, ако при Mercedes 212 или 218 се щупи лагера, извади лагера или нещо подобно, следствие на преправянето му, и изпадне колелото. Изпадне ли колелото, ще се пребият. Това се е случвало, например, също както казах при Lexus. Там имахме някъде клипче, не помня дали сме го качвали във Фейсбука, при което вдигайки колата на подемник, колелото увисва, лагера, който свързва възглавницата с купето, се е раздробил и буквално амортисьора изпадна. Доста така плашещо нещо. Добре, че не се беше случило в движение. Продължаваме. Махахме маншона или прахоловителя на възглавницата. Ето, това е гумата на възглавницата. И това играе ролята на пружина, носещо тежестта на колата. Какво представлява? Имаме амортисьор, долна пластмасова чашка, към която е защипана гумата, и горната метална чашка, към която е защипана гумата. Забележете, в работно положение, пластмасовата чашка, която е нахлузена върху амортисьора, колко е криво спрямо възглавницата. Тоест, вижда се пръстен как е защипана, тя е крива спрямо възглавницата, самата гума е крива и спрямо горната метална част. Като се върти, завърти Иванка за момент, като се върти, направя се ви тук маркер, за да се види как отваря пръстена и как затваря спрямо гумата. Тоест, при въртене, тази основата на възглавницата, заедно с амортисьора, се мести спрямо горната част на възглавницата, където е захваната. Това цялото местене се обира от тампона. И затова тампона е много странно и според мен неграмотно направен. Ще ви го покажем защо е толкова странен тампона. За да може да обира тези ексцентрични и несиметрични премествания. Така, ето е свалена възглавницата с амортисьора. Съжалявам, че на масата така бъркотия. Абстрахирайте се от това нещо, просто сме доста заети. Така, това е амортисьора с възглавницата. Това е лагера, за който говорихме. Ето. С тези 3 болта се хваща към купето. Въртейки се, както го показахме преди малко на клипа, се върти цялата възглавница. Това е лагерът, големият лагер, който държи възглавницата към купето на колата. Този лагер винаги има луфт. Не знам дали се вижда на видеото, но може би се и чува. Много хора смятат, че този лагер е причина за тропането на колата. Не е. Или да речем, че в изключително редки случаи тропа от него. Защо? Възглавницата, когато е надута, тя играе ролята на пружина. Тоест, налягането на въздуха винаги притиска възглавницата, отблъсквайки се от гумения балон, отблъсквайки се от двете твърди части на възглавницата, винаги притиска доста сериозно цялата възглавница към купето и обира луфта на лагера. При 212-ката и 218-ката Мерцедес има различни видове тропане. Зато и толкова надълго и на широко се обяснявам в това видео. Съжалявам, ако ви стана скучно, но се опитвам да представя информацията максимално достъпна и за хора, които никога не са се занимавали с такива неща, също и за сервизи, за партньори. Едно от тропанията може да е в лагера. Само че, за да изтропа лагера, трябва гумата да увисне. Тоест, изчукване на лагера се усеща и се констатира само когато минете през много голяма дупка или през легнал полицай, или с голяма скорост слизате от легнал полицай или от бордюр, и по този начин гумата толкова рязко тръгне надолу, че цялата гума, заедно там с главина, с възглавница, всичко изведнъж удари на ограничител, увисне от колата и цялото това увисване остане на лагера. Тоест всичко започва да виси на лагера и тогава да се обере луфта. Чува се едно доста метално, твърдо издумкване.
През останалото време най-честото тропане, едно финно тракане горе високо в бомбетата на колата, е от тампона, за който още преди малко говорихме. Тампон, който се намира точно тук, в ето по тази черната ламарина и де-факто е все едно в центъра на лагера. Сега колегата ще махне тази тапа, през тази тапа се помпа възглавницата. Така, какво имаме тук? Стеблото на амортисьора посредством гайка се стяга към тампон. Сега, виждате ли, ето тук гумата на тампона, би трябвало да се вижда, ето. Под ламарината имаме гумен тампон. Този тампон е капсулон. Този тампон също се гъне. Той не е набит. Вътре се намира в нещо като хралупка, като в камера, в която се мести. Цици, за малко. Как се мести? Не възгони с тия кръши налево на десна се види. Така. Виждате ли какво се случва? Така, това нещо се чува. Това нещо по принцип го прави на колата. Демонстрирах ви го преди малко, но не толкова много. Вижте тампона, докато го мести, какво се случва с него. Той изкърца. При студени температури тампона се свива и започва да скърца много повече, да скърца в ламарината. Просто гумата се залепва, става по-твърда и започва доста да прискърцва. При по-така полегати дупки и легнали полицаи, когато се чува изкърцване или скърцане като на стабилизираща щанга, обикновено на този тампон. Той няма, за съжаление, на много места ще ви кажа, че няма смяна. Но не е така. Сменя се. Да не се объркваме само. Къде бях тръгнал? Да, първо, лагера. Лагера е запресован към възглавницата. Лагера ние не го сменяме никога. Първо, защото почти никога не се налага. И второ, много опасно. Ако лагера се откъса от възглавницата, т.е. лагера се отдели от възглавницата, или не е закрепен както трябва, ще изпадне колелото и ще се пребиете. Затова никога не съм се опитвал да го сменявам, защото той е пресован. Лагер е пресован тук към самата метална част на възглавницата. Тук виждате така изпратена ни от клиент възглавница, на която някой се опитвал да сменява лагера. Малко лагера. Така, ето го лагера. Той е, ето го, и се нахлузва върху това нещо. Вижда се как е запивано с флекс, след това са правени, не знам защо са тези точкования, може би за да след това да може да се набие отново. Това не го препоръчвам. Защото първо, ако не дай си Боже в движение лагера си остане на купето, възглавницата се отдели от лагера, буквално понеже е макфърсън тип окачването, ще изпадне колелото и ще стане беля. Така че решението при тропането на тези коли не е в такива поблагодарявания. Проблема си е в тампона и в амортисьора. Това е демонтирана възглавница от амортисьора. Сега ще срежем възглавницата, тя така иначе е заправена. И да ви покажем отвътре как е горната част, металната част на въздушната възглавница, за да я представя горе-долу къде и как се намира тампона. Толкова време ви говоря за възглавница и за амортисьор и за тропане, поради проста причина, че за да се спре тропането при тези машини, ще даже да кажа проклети машини, защото винаги тропат, е нужно да се оправи амортисьор, тампон и възглавница. Иначе все нещо тропа. Отрязахме възглавницата, ето гумата с долната част и това е горната метална част, която се хваща с лагера и с самата метална част към амортисьора. Де факто това се нахлузва върху амортисьора, ето го и тук се връзва с гайка. Тампона, това е от долната страна, се вижда даже втулката му, ето тук, втулката му, това е тампона, от горната страна също. Де факто тази възглавница е от
калявана специална ламарина и е пресована цялата, има и нитове. И е така направена, че този тампон да си седи вътре в хралупката за винаги. За да може да онагледим хубаво видеото, прецакахме една възглавница. Ето тук е орязана от към лагера, а сега колегата даже ще разглоби на две. Така. И ето, тук седи тампона. Де факто, тампона седи така тук в това. Пресова се цялата, втората част от ламарината и тампона си седи завинаги вътре в хралупката, докато не се разбие. Какво е интересно в случая? Тампона не е набит. Той седи малко като в безтегловност. Не е набит от никъде. Какво е по-различното от останалите? Това е нормален тампон. Познат, това мисля, че от всеки от тест класа. Повечето тампони се състоят от три части. Външна метална част, ето, външна метална част, гума и вътрешна метална част, вътрешна втулка. Външната метална част с преса се набива в съответното гнездо, амортисьора се хваща за вътрешната метална част и тогава всичко седи стегнато и всички вибрации се обират само от гумата. На чудото на техниката, 212-ката и 218-ката, тампона, незнайно защо, се състои само от вътрешна втулка и излята гума около нея. Тук е само гума. Нямаме външна метална част. Зато и не се и набива. Просто седи. Това между другото нов оригинален тампон. Вижда се, че е чисто нов. Те вграждаме само читави оригинални части. Какво беше? Седи си вътре в хралупката този тампон, за него се хваща амортисьора и както още в началото на колата ви показахме на видеото как се гъне амортисьора и този тампон играе. Играе и се търка в стените на ламарината. Това нещо, просто за да спре да тропа тази кола, това нещо трябва да бъде сменено. И то да бъде така сменено, че да няма беля. Казахме, първо, едното тропане се стои в лагера, изключително рядко и е само когато увисне гумата. Другото, когато се чува горе високо, като на нещо хлабаво, е в тампона. Третото тропане, то е много финно и като на биалетка, е от самия амортисьор. Защо? Първоначално ви споменах, че амортисьора тип Макфърсън е винаги с много дебело стебло. Такъв тип амортисьори поемат цялото натоварване между купето и гумата, и главината, и долния носач. Сравнихме го с това на Audi, което е. Страничното натоварване на гумата също се поема от целия амортисьор. Имаш ли някакъв амортисьор, който не е... Някакъв друг амортисьор да ми покажеш, който не е на Макфърсън? Така, ето амортисьорът, какво е това? S-класа, ли? S-класа. Така, амортисьорът S-класа, който е автомобил, който е много по-тежък от E-класата, стеблото му е смешно тънко в сравнение с това нещо. Защото тук не поемаме, тук си има носачи като при Audi-то. Този тип не е на Макфърсън и не се налага толкова дебело стебло. Докато тук страничното натоварване на гумата се обира точно от втулката под масления семеринг, от това нещо, от стеблото. Амортисьори тип Макфърсън се износват много водачите. Какво е интересното? Сега ще поклащам леко стеблото и ще видите как има огромен луфт в водача. Не знам само дали ще се види на камерата. Може би се вижда леко на шпалта, където е и не се вижда май. Където е масления семеринг. Така. Така като се мести, даже леко се чува, така като се мести амортисьора, се чува, има луфт. Какво се случва? Амортисьора може да тропа от луфт във водача, без амортисьора да е изтекал. Тоест това, че амортисьор е сух, по никакъв начин не е гаранция, че амортисьора не тропа. При 10-12-ките много често и 218-ките много често амортисьора тропа от водача, от втулката във водача
И въпреки това хидравлично е здрав, т.е. не е изтекал, вътре си има масло, масния семеринг си окей, обаче си че е заминал е втулката, заради което тропа. Такова тропане не се хваща и на стент. Той трябва просто да сте наясно, че го има. Друг вид тропане вече може да се случва, ако амортисьора изтече, ако има проблем в клапанното тяло. Тоест при тази кола имаме тропащ лагер, тропащ тампон и още 2-3 различни по вид тропания в амортисьора. Ще разглобим амортисьора и ще ви покажем какво има вътре в него. Но важно беше да се знае, че амортисьора също, понеже обира много голями натоварвания странични, се разбива в втулката. Така са проектирани всички части в този амортисьор и възглавница, че се чупат горе-долу по едно и също време. Малко абсурдно, но в повечето случаи амортисьора се разтропва заради изтичане на масло. След като амортисьора спре да работи, почти всички удари, пикови, резки удари, се понасят от тампона. Тампона също се разбива, започва да тропа. Докато така си тропа, започва да изпуска масло през масления семеринг. Маслото попада в гумата на възглавницата, започва да я разяжда, след което и тя се пука. И за да се решат проблемите при този автомобил, трябва да се отремонтира амортисьора хидравлично, да се оправят масния семеринг, да се оправи втулката, за да няма луфт, след което да се оправи възглавницата и тампона на възглавницата. Лагера, лично ни препоръчваме да не се пипа, защото е изключително опасно, а безопасността на пътниците, разбира се, и на собствениците на колите е от първостепенно значение. Но и както вече няколко пъти казах, лагера почти никога не тропа. Още нещо, какво сме виждали, в стремежа си някои фирми да оправят тропането, мачкат етайломарина, да притиснат тампона. С стремежа си, нали, като го смачкат, да се стегне тампон и да не тропа. Само, че при смачкане отгоре, първо подава този ъгъл. Като подаде, де-факто ломарината започва да опира във вътрешната втулка. Не мачкаме така ломарината, че отвън да уплътним към гуменото, износеното гумена част на тампона, а директно притискаме ломарината към втулката, заради което амортисьора започва още повече да тропа, а и се ограничава страничното кършене, което, нали, постоянно показваме. Докато работи, докато сива наляво надясно колата и леко се колата и амортисьора заедно с тампона, това нещо се ограничава и тропването се увеличава. Забравихме най-важното. Хора, които си купуват чисто нов такъв амортисьор заедно с възглавница за скромните 3500 лева от Мерцедес, се оплакват, че след една година колата пак започва да тропа. Нали? Не е готино всяка година да давате по 7-8 хиляди лева за два предни амортисьора на автомобила. Защо? При новите много често се получава прецакване на тампона при здрав амортисьор, здрав лагер и здрава възглавница. Това е много голям минус на чисто новите части, защото те умишлено са направени така пресовани, че да не можете да сменявате нищо и да не можете да ги ремонтирате. И е жалко, заради един тампон, да давате по 7-8 хиляди лева всяка година. След нашата намес и нашия ремонт, амортисьорите стават лесно сменяеми. Тоест ние модифицираме така възглавницата, че те да могат в бъдеще да се сменяват. Защото, слагайки оригинален тампон, нашия ще издържи колкото оригиналния, колкото чисто новия, който сте взели. Една година. С тази разлика, че след нашия ремонт ще го смените за жълти стотинки, а няма да се налага да купувате целият амортисьор с главница, само защото това нещо се е разбило. Даже преди да се разбие, студовете 212-ката и 218-ката Мерцедес возят ужасно. Това е защото в студа тампона става малко по-твърд и буквално започва да си скърца или да тропа във възглавниците. Това е причината, ако някога някой от вас, собственик на такава кола, е забелязал, че на студено вози осезаемо по-грубо колата, не е в това, както казват някой, да се разбие маслото в амортисьора. Нищо не се разбива в амортисьора. Просто гумата на тампона е много твърда и трябва да загрее, за да спре да тропа.
Малко е тъпо, може би според вас да кажа да загрее, но положението на възглавницата е много близо до двигателя. И имаме още един парадокс. Малко като поработи двигателя, цялата огромна метална възглавница доста се нагрява и нагрява и тампона, при което тампона омеква и колата утихва. Лятото, ако обаче колата е бензинов V8, да речем 500, CLS 500 V-образен с две турбини, както между другото този екземпляр, който снимаме, лятото пък тези мотори много греят. И се получава пък и другата крайност. Прекалено много се нагрява възглавницата, заради което тампона се скапва. Прегрява се, топи се. Имаме безброй много такива стопени тампони. И като правило, колкото по-голям е мотора, особено ако е бензинов, при тези коли, толкова по-често и по-изразено имат проблем с тампона във възглавницата. Пускаме един динамометричен тест преди ремонта. Амортисьора беше с изтекло масло, голямо количество, заради което беше заминала и възглавницата. Предполагаме, че графиката няма да е особено симетрична. Пак да повторя, дори при различните видове повреда на амортисьора може да има различен вид тропане. Затова много често, когато нещо се отремонтира, само амортисьор или само тампон или само нещо друго по предницата, хората си мислят, че се е подобрило тропането, но не е изчезнало, значи не е направен ремонт както трябва. Да, ето графиката въобще не е симетрична. В ниските обороти е добре, но след това тук вече се вижда, че не прави съпротивление. Това се дължи на следното нещо. Буталото, което е вътре в тръбата и минава през масло, в определен момент остава във вакуум. Прекалено малко масло има и когато минава през масло, създава съпротивление. В момента, в който почва да минава само въздух през нея, съпротивлението е почти 0. Докъде бяхме стигнали? Да, в случая колата тропа от тампон, от проблем в хидравликата на амортисьора, т.е. липса на масло, и както видяхте на ръка даже се видя, че има разбит водач. Като водача и липсата на масло тропат по различен начин. След малко ще отворим амортисьора и ще покажем вътре какво се случва и кое как работи. Не знам дали как. Амортисьора е дело на Monroe с CVSA система на втвърдяване. Това тук соленоидче прави амортисьора по-мек и по-твърд. След нашия ремонт всички режими на втвърдяване и омекотяване на тези машини работят безупречно, както при чисто нов оригинален амортисьор. Ето ги отворен амортисьора. Както казахме, той е dual tube, т.е. няколко тръби една в друга са. Това е външно тяло. В него е, тук минава соленоида за втвърдяването. На дъното на амортисьора има магнит, малко магнитче, което има за цел да лавя всички стружки, или то даже не са стружки, а като метален прах. Както споменахме, стеблото е доста дебело, защото амортисьорът е тип Макфърсън, при което водача или втулката на водача често се износва и се получава луфт. Износвайки част от втулката, маслото се пълни с абразив, с фин метален прах, който метален прах може да блокира долния клапан. Ето това клапанче. Оп. Блокира ли го, амортисьора започва да тропа. Сега тук не е в разглобено положение, но този клапан всъщност се състои от много шайби една върху друга с различен диаметър и малко пропускливост. Когато минава през него маслото, през тези дупки, част от шайбите леко се огъват и подават. Ако прашинка застане между някои от шайбите, то тогава самия клапан остава отворен и амортисьора започва да чука, защото долният клапан не работи както трябва. Еквивалентно може да се случи и с буталото. Затова е много важен този магнит, а и затова е много важно да се смени маслото и да бъде изключително добре изчистен. Не е достатъчно само да се сложи нов
маслен семеринг върху водача, да се смени водача. Не е достатъчно това нещо за ремонт, за да след това да няма други повреди. Соленидният клапан също трябва да бъде перфектно измит, защото той иначе се случва да забие. Тоест, как действа? Имаме електромагнит, който мести положението на соленоида, но създавайки магнитно поле, това е електромагнит, че ако соленоида е мръсен, блокирал, не се движи леко, той може да си остане в едно и също положение, независимо какво магнитно поле прави соленоида. И по този начин амортисьорът забива в някаква степен на твърдост, по-твърд или по-мек се тая, в някакво положение забива и вече системата за промяна на комфорта не функционира. Това са общо взето нещата. Доста е капризен също на масло. Хубаво е да се използва качествено масло, като мото, да се между този тип течности. Репсол също не е лош, в случая десятка. Така, събираме го. Другото, което беше интересно, че тук са 3 тръби. Реално повечето Dual Tube амортисьори идват от двойна търба, Dual Tube. Тук са 3. Буталото влиза в тази тръба в тази и тази тръба е вече в тялото, тръбата на тялото. Тоест тук е с тройна тръба. Такъв му е принципа. Така е измислено, за да може да работи системата на регулиране на твърдост, като посредством соленидния клапан, той е така наречения байпасен клапан, се преценява колко масло да минава през буталото и колко масло да минава в страни в съседната камера. Финален динамометричен тест на амортисьора след ремонта. След като сме проверили, профилактирали и сменили всички възможни виновници и части за бъдещи проблеми, както ви обясних преди малко, масления семеринг, водача, втулка, соленоидния клапан дори за промяна на твърдостта, пълнен, газифициран, графиката е безупречна, симетрична. Ще ви покажа след малко и на ръчен тест, на ръчен режим, как действа след нашия ремонт системата за смяна на твърдостта. Какво исках да кажа? Тази система амортисьори са сравнително меки, така си проектирани. Нови и оригинални са абсолютно по същия начин. Ето сега, например, при това натоварване имаме около минус 100 на баунт и 147 кг на ребаунд. Започваме да си играем и виждате как може да го правим по-мек и по-мек, че да симулираме почти изпуснал амортисьор. 30 кг на ребаунд си е направо смешно. Усилваме пак. И така. След възглобяване с възглавницата и обратно на колата. Като разбира се сме сменили и тампона в възглавницата, който ви показахме още в началото на клипа. Как обаче е сменен, няма да ви покажем, защото не искаме да ни копират. Факта обаче е, че абсолютно всичко, което се прави след нашата намеса е ремонтно пригодно. Както тампона на възглавницата може след това да бъде сменяван за минути като детска игра, т.е. и в бъдеще няма да имате проблеми с тампона, така и амортисьора е обслужваем. Веднъж дадени сериозните пари за преправяне и ремонт на тези амортисьори с възглавница стават де-факто вечни, защото каквото и да стане в бъдеще, ще могат да бъдат профилактирани, сервизирани за изключително малко пари. Всичко добро!